Първия професионален женски ESL CSGO клуб от възрастни хора до 95 годишната геймър Grandma от Япония, която играе Fortnite и CS. В днешното видео ще видите топ 7 най-възрастни геймъри в света. Номер 1. Хамако Мори, най-възрастната баба в света, която играе игри на 95 години. Тя е родена на 18 февруари 1930 година. Започва да играе на 51 години с Cassette Vision 1971. После NES, PlayStation и други. Стартира канал Gamer Grandma през 2014 година и има над 546 000 абонати и 30 милиона гледания. Тя е призната от Guinness през май 2020 година за най-възрастен YouTube геймър и стримър на 90 години. Играе средно 3 часа дневно и обича да играе GTA, Fortnite, Call of Duty и други игри. Прави упражнения за пръсти, за да запази сръчността си. В интервю: всеки ден е приятен ден. Игрите ми помагат да не мисля за излишни неща. Това казва тя. Номер 2. Абел Борг, по-известен като Die Hard Birdie, е от Швеция и започва с CS Global Offensive CSGO на 75 години и до 78 години става професионален компетитив играч и шампион на DreamHack. Преди това е бил артист. Той играе игри като CS, Valorant, Team Fortress 2 и Minecraft с внуците си. Неговите мотиви са, че иска да докаже, че възрастта не е бариера за киберспорт. Геймингът му помага да остане активен и социално ангажиран. Той има огромна популярност сред геймерите на всички възрасти и често дава интервюта и участия в кампании за активен живот на възрастните хора. Той е един от малкото геймери, доказали, че възрастта не пречи за киберспорт. Номер 3. Янг Бинглин. Янг Бинглин е китайски пенсионер, който е активен геймър и стримър на платформата Bilibili с над 280 000 последователи. Той играе игри като Tomb Raider, Resident Evil, Call of Duty, Assassin's Creed, The Last of Us и Uncharted и Horizon Zero Dawn. Неговите мотиви го поддържат остър ум и добри рефлекси, тренира паметта си и поддържа социални контакти чрез гейминга. Играва по 3 часа дневно и получава PlayStation 5 от фенове. Има богат гейминг арсенал с над 500 диска. Интересно е, че е известен в Китай като един от най-активните геймъри над 80 години. 4. Каутлен Конел. Тя е геймърка, използваща Nintendo DS за тренировка на мозъка си. Тя играе Nintendo DS Brain Trainer. Това са игри за умствена симулация и здраве. Прескача 100 годишния прак с активно използване на игри. Нейният пример е доказателство, че игри могат да са част от здравословния живот дори на столетници, както миналите 3. Номер 5. Silver Snipers. Клуб Silver Snipers е първият професионален женски ESL CSGO отбор от възрастни хора, доказващ, че геймингът не е само за млади хора. CS играят и са обединени от страстта към игрите и желанието да се конкурират на световно ниво за най-възрастни играчи. Участват в големи турнири с международно признание. Пример за това как спортът и игрите създават общност за всяка възраст. Ами хора, това беше от днешното видео. Аз бях Ицака 002. Благодаря, че гледахте. Ако искате да получавате известия като кача ново видео, може да се абонирате за канала Скамбанката.
и да ме подкрепите, като си вземете от някой дизайн на Aurex Coating долу в описанието, за да имате много аура. Така че, ако видеото ви е харесало, лайк, subscribe. Аз бях Ицака 002 и айде чао!